И скоро неговия син ще тръгне по неговия път. Може би. Посрещнете, дами и господа, моята гордост, моето всичко, Хики. Още искам, още! Добър вечер на всички приятели! За мен също този миг е една сбъдната мечта и благодаря на всеки един от вас, че е тук и че изживяваме този миг заедно! Благодаря ви! Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Защо си тръгна изведнъж? Защо да живея? Ще кажа като мъж на мъж и да боли ще ми е. Не е лесно, но се дръж, не се пропивай, сине. Заедно! Остави ме, нека се напия и с незнели ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да страдаш тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, како ли отходиш да умираш. Болка е по-страшна и от една, като гледам моя син да страда. Вики!